В отговор на въпроса на Хриси Вътева за шипове във врата и впоследствие болки по цялото тяло. Наистина тялото е уникална система, която е много адаптивна. Обаче, когато започнем да загубваме нашата възможност да се адаптираме или тялото спре да може да се адаптира добре, започват болките, схващанията. Ако години наред не е могло да се адаптира, съответно се получават чиповете и вече неразположение на различни места по тялото, както при тебе е станало на цялото тяло. Ти препоръчвам да обърнеш внимание естествено на цялото тяло, както препоръчвам на всички хора, които имат конкретен проблем на определено място, да обърнат внимание на цялото тяло. Затова сме създали една уникална гимнастика, която работи и балансира цялото тяло. С нея ще можеш да премахнеш различни причини, които водят до тези неразположения на цялото тяло. Ще можеш да повлияеш следствията от шиповете и имаме доста добри резултати при хора, които са с хронични проблеми с шипове на врата. Така че прави Active Sitting гимнастиката от главата до стъпалата редовно. Препоръчвам ти поне по 2 пъти на ден. Избери си по-дълга версия от гимнастиката, с която да можеш да направиш повече упражнения, които да ти помогнат на цялото тяло.